цъфа герой на вашите книги. Да. Вие го представяте като всичко друго, ама не и мъжкар. Аз не мога да го определя като мъжкар, след като не е такъв. Мисля, веднага казвам какъв е той. А, понеже хората казват, той е мутра. Той не е мутра. Той е псевдомутра. По това време го наричахме наяди се и постригали се ги наричахме такива като него. Така, това беше той. Хората, които се въртяха около мутрите, това беше той. Човек винаги избягваше конфронтации и такива неща. Ако хората, които казват, той е мутра, и не е лошо, че е мутра, значи нека да изберат Слави Бинев тогава. Мисъл, ето, защото той е истинска мутра, той от създателите. Да. Ако харесват мутри, Слави Бинев истинска мутра. Защото да. Казват, Бойко е мутра, ама поне има връзки, аз сега ги слушам след. Поне има връзки с престъпния свят, че може да туши разни проблеми и така нататък. Което е много страшно това, че си го мислят. Но ако търсят мутрата... Приближаваше нова година и както винаги Поли организира цялото тържество. Сиг вече се беше прилява в Булинс и заварихме Поли в приятелски разговор с един от новите покровители, Васко Зара. Той се мутаеше от край време по казината и се славеше като един от най-кадърните доносници на бившите комунисти. За благодарност, по-късно те щяха да му дадат почти целия хазарт на България. А той щеше да се прекръсти на Васко Череп. Бяхме насядали на околните маси и от скука почнахме да хвърляме пиратки. Зара обаче се побъркваше от страх и се завираше под масата. Трябваше му точно още една пиратка, за да напусне ресторанта. След като прескочи 12-тия час, Поли изненадващо стана и тръгна по редицата на своите хора с пликове в ръка. Никой никога не бе очаквал подаръци от него, затова зяпнахме като шарани. Повечето от момчетата бяха минали през всички перипети през годините, но с пари разполагаха само Николцина. Другите буквално умираха от глад. Той пръстен ставате всичките част от мен. Аз го получих, когато сключих сделка с дявола. Пръстенът наистина беше красив. Златен, с имитация на змийска кожа и брилянт вместо змийско око. И като един от 11-те му носители скоро бях привикан за раздаване на новите задачи. Поли беше решил да създава няколко резервни екипа за убийство. И така бях определен като един от изпълнителите на новите поръчки. Първи в списъка попаднаха Славчо Христов, Бай Миле и Брендо. Това бяха все хора, свързани с бизнесите на Маджо. Това ме накара да онемея. Не ме вълнуваше ни Славчо, ни цялата им мръсна игра. Естествено, нямах намерение да убивам никого. И единственото, което ме тързаеше в случая, беше дали Маджо знае, че вече има поръчки върху неговите верни кучета. Трябваше да се обади на Сашо Стуканьов, мой стар приятел и работник, когато на времето всички наричахме Крейзи. Но кучето, което вдигаше най-много кръвното на тимата, се наричаше Бойко Пожарникаря, или както беше известен в средите Боко Тиквата. Той вървеше подир брадатия като поглисар. Изгради под неговото крило огромна охранителна фирма и пон. Съществуваше като паразит, залепен за тялото на организацията. Двамата с Маджо заложиха на този кон и с него смятаха да спечелят всички надбягвания. Ще се развиват хората. Се развиват. Дълбоко в душата си пашата си оставаше милиционер. Основните му бригадири също бяха бивши служители на МВР и будеха отвращени от димата, който открито ги наричаше онези брадати селяци. Великоатуриста набързо се прочу като един от най-големите химици. Стигна и надмина 120 кг живо тегло. Ходеше като мечок. Бяха го уволнили от жандармерията във Враня и стана охрана на един бар. Там също се издъни. Двама селяци го пребиха от бой пред дискотеката. Опитаха се да му щупят ръката, обаче тя беше толкова дебела, че в крайна сметка не успяха. Другият бригадир на пашата бе известен като Жоро Плувката. Работеше в Бой, службата за оперативно издирване на МВР, и като такъв го внедриха сред първите ченчеджии на Магурата. Вкара в затвора много от най-яките ченчеджии. Ако пашата не го беше прибрал, сигурно щяха да го убият. Но кучето, което вдигаше най-много кръвното на тимата,
се наричаше Бойко Пожарникаря, или както беше известен в средите Боко Тиквата. Той вървеше подир брадатия като поклисар. Изгради под неговото крило огромна охранителна фирма и пом. Съществуваше като паразит, залепен за тялото на организацията. Двамата с Маджо заложиха на този кон и с него смятаха да спечелят всички надбягвания. Хората се развиват.